Що грохти така, бе? Докато яде. Остана, бе? Брат, моя лош навик, който имам, пак се проявява. Защото съм свикнал да гълтам, отколкото да дъвча. Как така, бе? Сега... Да видим кой е некоректният клиент. Какво става, пичове? Здравейте в това видео, в което ще пробваме новия вкус на лава бер, който мисля, че не съм пробвал, а именно Six Seven. И също така Сън не изглежда, да. се върнах преди малко от съседния град, който ходих. Просто не забравих да снимам и се включвам сега. И просто ще хапнем на клипа макарони. Опиши, пи ми с една снимка. What the fuck? Ти какво ще даш заплатата? Но виж, фанал е мегауин, седмиците е фанал. Ето я цената. 271 евро за макарони ли, бе, брато? Това си златните макарони. И ще кусаме лава бера. И нека да започваме. 271 евро. За макарони. Защото аз мисля, че съм го опитал този вкус, обаче не съм сигурен. И да си угодим картофени кюфтета. Опо. Колко струват? Ето я цената. Ето цената. Брато, дай да видим, че има цена. Какво? 10 000 евро ли? Цената. Ето цената. 10 872 евро. Компа отиде в един обяд. И нека да започвам. Ох, ръката ми типи. Ръката му трепери. И нека да започнем да ядем. Мале, как? Добре, де. Чакайте, стой. Пими яде макарони с хляб. И това са сладки макарони, май. Винаги те е дразнил начинът, по който яде, що бе доста е изискан. Въглехидрат максинг. Пимито прави по 200 грама въглехидрат на ден. Това дори е малко. Макарони с хляб и картофени кюфтета. Лебронката, ако го види... Пимито яде макарони с картофени кюфтета и хляб и малко гарнитурка с ориз. И шоколад накрая. Докато пие кока-кола с захар. Въглехидрат Final Boss. Искам да видя то как яде с нож и вилица. Оцет. Не, оцета няма въглехидрат. Оцета е вреден. Без оцет. Изрязал се е ногтите, между другото. И аз днес си изрязах ногтите. Матчинг ногти имаме с Пими. Let's go. А що яде с вилица? С лъжица. Макарони с хляб. Всъщност тия макарони няма да ги ям, защото те са такива вкусни макарони на фурна. Това са сладки макарони. Айде картофени кюфтета. Картофено кюфте. О, е! Това са вкусни картофи, няма ги ям. Мале, как? Що се тъпчи така, бе, направо? С пръст така. С два пръста си добутва храната вътре, майна. Много добре. И яде картофени кюфтета с макарони и хляб. Гледай сега как ще се задави. Не ми спойвай. Който спойва, ще бъде наказан. Fucking киви. Тихо, брат, тихо. Време е за промяна. Айде. Така, нека да пробвам сега новия вкус Six Seven.
6-7, 6-7, 6-7! Let's go. Търсих на клашара напитката, клаш вид, карамелизирана ябълка. И няма го. Казах да докарат и... Да, специално те ще кажат Бошка, задължително 2 касетки ще докараме. Той Бошката, дето пазарува в магазина сигурно за 2 евро майна. Да. Ще му кажат, сега ще докараме. Мале как пие. Жаден е Бошката. О, този вкус е много як. Това прилича на течо за чистачки, човек. Точно за чистачки. Обаче мисля, че забравям нещо. Какво забравя? Антифриз, да, син антифриз. А червен антифриз? Най-добрата горчица Хардал не е спонсорирана. Хардал. Нека да ме спонсорират. Револют, пишете ми също за спонсорство, защото ви използвам приложението и то много. Охо, а на мен Револют кога ще ми пишат? А от банка ОББ кога ще ми пишат? От 10 години съм на банка ОББ. Дайте тук да измислим нещо ОББ. Ей, горичката! Ричка, пи ми ме мрази заради тебе, брато! Пи ми ме мрази заради тебе! Заради тебе пи ми ме мрази! Нали каза в неделята да му пишат пимито да пусне лайв? И той пусна. И братото цяла вечер чака да му преведа пари. И накрая ме напсува и каза, че ще ме блокира. Сета. Бам се, брат, смисъл. Не, затова не се бам, наистина каза, че ще ме бамне, но ще ме блокира, но Ричката беше пиян до понеделник. Не бе, виж сега. Не си мисли, че ти се сърдя, но пимето реално... но пимето се сърди. Пишете ми Револют за спонсорство. Добре, този човек, бе. Сега се опитам да го отворя. Ричка, къде беше на дискотека? На кого беше на участие? Добре, отворих го. Отвори го, Сега браво. скъса. Това е горчица от Турция. Турска Правя горчица. така. И на кюфтетата. Добре. Ох. Ето кюфтета с горчица. Това е нов локът, днеска е. Цял ден. Защо не ползва чиния? Защо да ползва чиния? Много добре. Не съжалявам за избора ми. Да, той да не е бълък да мие чини. Когато използвате чини, вие трябва да ги миете, което е разход на питейна вода, което съответно не е екологично. Ще бъде изхвърлен. Чинията... Некоректен клиент не си взе пратката, пил, вие яде макарони с хляб и чил музичка. Айде, Веричка! Айде! Видяхте ли сега? Има 116 човека. Да, защото реагираме на новото видео на Лил Пими. И защото всички чакаха. Разбрали, че ще има Майнкрафт филм 2. Да. И може да построят фургона на Пими в Майнкрафт филма 2. Пими е много известен. Да, дори изкара Ричката от токсикологията, успя да го изкара. Също така, моите вкусови рецептори, не знам дали са объркани, но само да ви кажа. Гледайте Ричката по-вика на мърдата. Толкова цигани съм черпил, тебе или няма. Ама мърдата не е циганин. Откъде знаеш, че е циганин? Може да е...
да е гагаузин, примерно. Оцет няма, Или какво беше там? защото първо, че Той за свърши, мен говори. второ, че го Не няма говори вече за по мен. магазините, той е оцет кулинар, и трето, нямам откъде да си го взел. Как няма в магазина оцет кулинар? Той оцет го има буквално навсякъде. Дори у нас имам оцет кулинар. Айди, беги, дебила! Тайно! Изкарай колана. Ето тук е отзад. Аз съм си го подготвил. Ако някой не е послушен на стрима, ще има BDSM. Е така. О! Всичкото Как го с познаха, оцета беше за ебавката. Беше просто мим. Така че спрете да пишете за оцет или каквото и да е. Приятели. Приятели, не приятели. Ами... Това е... Готино е, готино е. Мишо, вземи си го. Фокси, кусай го. Парчето, кусай го. И тайга работа. Yes! Той ми каза името. Картофи на фурна. Аз по принцип не ям. Това ще го дам на Боби. Не знам. Как ще дава сладките макарони на Боби, бе? Той ще си отрови кучето. По принцип обичам обикновени макарони. Що ми каза името? Е как защо? Защото аз съм му... Защото ме обича. Що грухти така, бе? Докато яде. Му стана, бе? Брат, моя лош навик, който имам, пак се проявява. Защото съм свикнал да гълтам, отколкото да дъвча. Как така, бе? Как ще да не дъвчиш? Спитаняк. Как така да гълташ без да дъвчиш? Нали? Как... Чакай, какво е това? Който... Брат, моя лош навик, който имам, пак се проявява. Гайс, аз имам лош навик, понякога забравям да дишам. Защото съм свикнал да гълтам, отколкото да дъвча. Ето ми заглавие на клипса. Лил Пими забравя да гълта. Забравя да дъвче преди да гълта. Хората си плащат за такива навици. Сега. Зависи от пола. В смисъл, аз пак го дъвча такова, ма малко и го гледам да го приготвя така, да го храна с мило. Лил Но Пими иначе гълта, гайс. не са зле. Евола. Лил Пими гълта. Найс, брато. Съжалявам, че няма много видеа напоследък и че са кратки, но просто... Просто забравям да гълтам. Тениските тръгнаха и се почна кюфтета, лавабери, горчица също, както някой стане милионер и започне с белото и с курвите. Да, виж как се глези. Гадател много ясно. Нямам какво да снимам. Лил Пими е сензация. Всички искат Лил Пими. Вие разбирате ли, вчера отивам на фитнес, братлето във фитнеса ми казва, кога ще има Лил Пими. Мен ми стана неудобно, как да му кажа, че Лил Пими е супер несериозен. Нямам идеи. Нямам времето да снимам. Аз време имам. Да, между другото, вече сме 6 минута и 55 секунди от 10 минутно видео, което се казва некоректен клиент не си взе пратката. И все още не знаем кой е този некоректен клиент и какво се е случило. Името ни еджва тук. 7 минути. За TikTok и такова, но не и да снимам. В смисъл, ти трябва да си постоянен. Според мен ще го спомене за 20 секунди и това ще е.
Ричка, ти ли си некоректния, брато? Ричката скам напи ми 2 пъти вече. За да си постоянен ти трябва идеи и добра концепция. То Колко хляб повече как го дълго мачка. видео, толкова повече пари. А така, колкото е по-дълго видеото, толкова с повече пари. Застана преди 3 часа видео. Поред мене. 3 часа как обикаляш двора. Бос. Така че, обещавам, когато си направя компа живот и здраве, всичко си оправя нещата, с интернет и комп, ще видите влог 1 час. Какъв ще е, не знам. Добре. Добре. Това ми Комеди Голд, харесва. брат. Това ми харесва. Найс, брат. Да му помогна за компа с камера. Доволен Липсо съм си от глотни, брато. този лава бер. Мисля, че съм го пробвал, но пак. 7 от 10. Не. Има витамин B6, B12, B5 и B3. Скаут и магнези. Не е кой знае какво, но не е и зле. Светнаха ми очите, ще изкарам по 40 евро от клип с канал от 1 час влог, 3 часа реакшън. Да, аз спирам през 5 секунди. И си говорим някакви работи. Ще реагирам 10 дена на този влог. Добре де, това е смисъла на реакцията. Все пак, ако една реакция е просто как върви видеото и аз не добавям нищо от себе си, това не е реакция. Това е просто репост на видеото. Колко е 33 плюс 34? 60... Така. Сега тези храни ще ги оставя тук, защото като свърши клипа ще ям. Искам сега да ви покажа и друго нещо. Най-накрая. Тази стая винаги е тъмна, не Алелуя. знам що, а пък има прозорец. Светваме. Гайс, ако не е Лил Пими, ще умра от глад. И ето е кутията от на компютъра, First Player, дето не можах да я продам. Момчето не си взе пратката, защото не дигна на еконт. Така че този маняк е некоректен. Да знаеш, братле, има карма просто. Просто има карма. Плакал не. Аз ще кажа, да си Проклево. го знаеш. Тая кутия няма, може би да я продавам или Това пратка изпраща то с кутията на компютъра му. ще видя в някой заложна къща за 50 евро. Вчера му казах да пуска кутията в заложна къща, казва, че ще вземе 80 евро. Да, заложната къща му дадат, има няма 20 евро. Или ако не, ще си я направо ще си я скупим. Това ще е бате. Сега нека да отидем да видим Боби какво прави. Боби е хранен с Добре, значи темата за некоректният клиент продължи точно 30 секунди. Врата схеми, гайс, аз съм ми дал предварително пари на Викито и съм ми казал да ми гифтва и ще делим 50 на 50. Знаете как? Уговорили сме се. Така че Боби го храним 2 пъти сутрин и Разкривайте ме. вечер. За да не надебелее. Айде да ходим при Боби. Какви сте? Коста, Боби! Хайде, моето момче! Сладър мамин! Я виж, гледата! Що така, що така, що издава такива звуци? Що издава такива звуци като го гали? Я виж, гледата! Боби, чакай, ти си се затиснал тук. Защо му даде среден пръст? Ами, защото посочи нещо. Къде е другата ръчичка? Държи това. Хайде, Боби се скри от това. Ела. Боби, ела. Виж, защо не му махнат синджира? Какво ще му стане, ако е без синджира? Просто го пуснах да се бичи. Да се разхожда.
Влязах и в кокошарника, В защото курника. ако не влезем няма как, ако не ви покажа кокош. Абе, гайс, помните ли едно време на... помните ли едно време на CS, като имаше Cobblestone? И можеш в курника да се криеш с АВП-то. Къде? Да не го накълве само петел. Маля, човек, останаха ми 92 евро и няколко цента. В картата, какво ще правя, не знам, обаче. Нали имаше 600? Къде са му отишли другите пари? С такива обяди, такова разхищение. Само една... Не, има и други. Само тая показа. Макароните 250 евро. Не, чакайте. Не. Стойте. На него парите му са в Револют. Това му е дебитната карта. Това е друга сметка. Той има няколко сметки, не забравяйте. Все пак е петролен магнат. Това ще е от клипа, надявам се да ви хареса, ако е така, дайте лайк. И моля, абонирайте се за канала. Моля. Как се моли? Моля ви. Викито е гифнал съп на Хрис, между другото. Хрис, да ти знаеш, брат. Можеш моите емоути сега да ги ползваш в iMessage, ако имаш. Защо си махнат сайстите, за да му видиш истинското изражение? W-клип. Ти даде на Хрис, ние до сега бяхме навънка с него. Искам да видя коментарите. What the fuck? Вижте, не съм единствения между другото, който го казва това. Ако донейтнеш 150 за IRL стрима, бих ли взел пими с мене? Аз ще бъда във Варна. Значи... Къде ще го слово да спи? Това е въпрос, защото аз съм с Кралски на квартира. Колата. Ще се гушкаме на земята. Той е непретенциозен. Напротив, много претенциозен е между. Не знам дали има къде да го взема. Във Варна. Аз в принцип имах други планове за IRL стримовете във Варна. Имах разни идеи. След Варна. На връщане от Варна да минем през Каспичан. Между нас двамата с Кралски ще спи. Аз с Кралски какво ще правим? Ще спим. Има разтегаем диван, има и легло Airbnb-то, което сме взели. Аз съм готов да спа на разтегаем диван само за да си спа сам. Остави го да спи на плажа. Ще му поръчам един шезлонг. Ще му плута. С 150 евро ще му купа един шезлонг за 5 нощувки. И на плажа. Ще му дам таковата. Като суджука. Между другото суджука верно спи на плажа. В принцип много ще гръмно, ако взема пими за стрим. Аз искам да го взема, въпросът е, че много трудно мога да се оговори това нещо, защото той не иска да дойде до Пловдив, а аз ако отида в Каспичан и отида при неговия фургон, той ще вземе, викне полиция, ще вземе се оплаши сигурно. Ще му дам това, ще му дам сенника, къде слагам на Лексуса да се завия с сенника. Между другото, Ради Петков е написал същия коментар, който аз казах. 271 евро за макарони, какво се случва с държавата ни? Споко така е само в Каспичан. Няма тегля фургона с Лексуса, той няма толкова сила Лексуса. Бошка, започни отново клипове как готвиш, защото бяха интересни и всички се кефиха на тях. Може да направиш много клипове с различни рецепти. Чекаме влог как караш до София с трактора. Тихо, че следва два легендарни коментара. Единия на Greenbear, другия на HyperG. Благодарим за видеото, Бошка. Може ли в следващото да ни обясниш по какъв начин предпазваш трактора от градушки? Също бих искал да направиш видео обиколка на България с трактора.
Друг българин не го е правил и по този начин ще си докараш нови спонсори, за да сглобиш компа преди 2040 година. Представете ли си Пими на 39 години най-накрая? Много съм къдрав. Да, сложих си такова галина на косата. Много добри клипове, Бошка. Пак е най-кристален клип. Най-големия. Само така HyperG. W HyperG. BBG. Бошка, ако нямаш пари за прибори и посуда, чиния и чаши, сме готови да направим дарителска кампания. И също искрено се надявам да си измил ръцете преди да ядеш. Да, между другото... не, виж и то коментар е лайкнал пивито. Но и на HyperG коментар е лайкнал. Както винаги, уникално видео. Сравнително кратко, но разбираемо спрямо ситуацията. Нямаше как да не ударя един лайк, като видях умореният ти поглед от толкова много труд в края на видеото. Направо опъна струните на моето сърце. Нямаме търпение да сглобиш компютъра, за да се наслаждаваме на качествен геймплей на разнообразни игри. През това време можеш да направиш малко каспичен ролплей, като се забавляваш с жителите. Би било брутално видео. Имаш доста опции за интересни видеа, докато сглобиш компютъра, а този некоректен клиент може да го духа. Не е нужно да вкарваш излишна негативна енергия в такъв ниско интелигентен прососмъртен. Евала на Аугиус. Между другото, не е ли малко странно как всички коментари са от хора, които са ми в чата? Липсва ти Пими да върти машинки на стрим. Не. По-добре по-добре да спре с този навик, той, защото ще си сипе живота тотално. Последно си мил зъбите, когато още бяхме с Лев. Аз искам влог 2 часа. И поне 10 песни нови. Много искаш, това не ти е мантра. Мандра. Бошка, кармата при теб дойде. Аз ти подарих клавиатура и ти я пратих по аконт. И ме набута с 32 лева в аконт. Тия макарони няма ги ям, защото са вкусни. Евала, Бошка. Чакаме реакцията на тигъра. О, е! Ето е реакция. Уис Хънц, между другото му е мембър. Знаете ли кой е Уис Хънц? Уис Хънц е легендарен Twitch стример. Кой модел тон колонки JBL имаш? Откъде ги купи и за колко пари? Супер, че сте член на Бошката, така му помагате много. Помогни му и ти, зелена мечка 8. Между другото, Green Bear е най-големия фен на Уис Хънц. Само това ще ви кажа. Изненада! Най-накрая. Както винаги, най-добрите видеа в България. Кралски, Линшо, Цанов, пасти да едат пред твоя контент. Евала. Бошка, за ложата може да вземеш 50 лева за тая кутия, ама 50 евро няма кой да ти яде. Пробвай зеления с вкус на там, какво беше забравих. Брутален е. Не е на Линшо, розовия на Линшо. Това е много по-готино от лайфовете в TikTok. Браво, Бошка. What the fuck? Боби му е коментирал видеото. Боби ми беше казвал едно време, типа само на този Лил Пими реагираш, аз си човека и сега Боби му коментира видеото. Интересно. Много интересно. Поне да беше направил макароните и кюфтентата сам да покажеш рецептата, а ти показваш цените им. Между другото, контент е голям, все пак кюфтета за 10 000 евро. Нали? Много поздрави, тигре. Благодаря. Бошка, това, което забелязвам, е, че си се превързал към тези продукти на Лавабер. Иначе продължавай все така. Поздрави на тигъра, о е! Бошка, напри рапато с Метатрона. Бошка, първо, защо го няма легендарното яки? Второ, ти ми излъга, дадох ти 2 евро да си купиш оцет. Трето, защо не спираш да ми искаш пари? И четвърто, колко често да пера легендарното яки, понеже си купих 2 легендарни яките. Едното започва да помирисва, другото не съм го носил. Не знам дали е редно да пера легендарното яки, понеже чух, че ти твоето не го переш много често. Вярно ли е? Всички знаят, че само аз го гледам. Само аз съм толкова луд, нали така? Най-накрая влог. Направи видео как спиш 8 часа. Това е контента на Уис Хънц. Уис Хънц между другото стримваше как спи с латексови гащи. Беше много як контент. О е, нови лавабер с ябълков оцет. No sugar added. Това е много добро между другото.
Това между другото е много добро. Много добро. AI го е направил много яко. Между другото, много ми е интересно как отзад има разрязана ябълка, но няма долната част на ябълката. Бошка, трябва да отидеш при тигра да пушите наргиле и да реагирате на нещо. Видяхте ли хора, Тяната не е толкова луд, тъп изпушил нарко. Точно обратното е. Много по-умен е. И също да вметна. Когато му взеха, what какъв е този коментар? Това няма нищо общо с Пими. Той Боби като те види почва да се крие горкото. Тук за реакцията на тигъра. И аз съм тук заради реакцията на тигъра, между другото. Знаете ли? Представете ли си? И аз съм тук заради неговата реакция. Нямам търпение.